Здравейте, приятели! Честит празник, честит ден на независимостта. В този светъл ден нека да направим поредната обиколка на автомагистрала Европа, като в момента се намирам в Калотина и сега ще изляза на самата магистрала. Тук от това импровизирано кръгово, което сочи София 55 и Белград 355. Сега, идвайки насам, първо това, което виждаме, знака е за автомобилен път. Всъщност, тук сега ще поразсъждаваме малко, защото така се е получило. Може би някой от вас би могъл да даде отговор в коментарите. Всъщност, от Драгоман до края на магистралата до Калотина, ограничението на скоростта е 80 км в час, което е доста озадачаващо, предвид, че поне видимо няма някакви, да ги нарека, висящи ремонтни работи довършителни. И самото ограничение ме навява на мисълта, че най-вероятно този лот, който беше направен втори фактически, пак ако не ме лъже паметта, този лот все още не е минал държавна приемателна комисия и няма най-вероятно тъй наречения Акт 16, който да позволи да се кара с проектната скорост на магистралата, която, както разбрахме тук преди няколко дни от един човечец, който преди време заяви, че дори да си подаде оставка, то няма да има никакво значение, така че за какво да го прави. Както обясни той човек, тая магистрала била с някакви сантиметри по-тясна и няма как да се кара с повече от 120 км в час, което 120 км в час е напълно достатъчно, напълно окей като скорост на движение. Но както виждате, ето знака 80 в следващите 6 км и 100 метра. Явно тук има нещо, което не е довършено в този участък. Ако знаете какво е, напишете го, защото наистина много ми е интересно. Тук се движиме вече няколко години и не сме видели хора с работни жилетки и каски да прехвърлят с лопата пръст от ляво надясно. Така че предполага се, че всичко е направено, но за да няма разрешително за ползване и за да не е разрешена пълната проектна скорост, очевидно нещо липсва. Аз няма се очуда самия проект да е сбъркан като цяло и всъщност да се окажем в ситуацията, в която е автомагистрала Струма, парчето, което е от Перник до сам излезе от главата, до Диканите, което всъщност е с максимално разрешена скорост 120 км в час и което няма тъй наречения Акт 16, не е прието от държавна приемателна комисия, доколкото знам, заради някакви грешки или проблеми в самия проект. Сега не знам точно конкретиката, но не се ползва в пълния си капацитет. Сега тук много интересно, като идвах насам, ми направи впечатление, имаше една отбивка за Турлашка махала и поне, не съм бил да видя колко турлаци има там, но поне от пътя се виждат не повече от 3 къщи и се замислих колко е яко на магистралата да ти направят отбивка едва ли не само за твоята къща. И наистина е много готино, защото то има отбивка, като се идва от София да се излезе към Турлашка махала и тук се имат отбивка да се качат на магистралата и да си отидат примерно в Драгоман да си пазаруват нещо или да си отидат където си искат. Това си е тяхна работа.
Малко фидбек относно качеството на асфалта. И да ви кажа, добре, не е като новия участък. Някои от вас си смяха, че какъв бил този конец, дето бил крив. Какво да ви кажа, асфалта на най-последния участък наистина е направен много добре. Много е равен и в момента, в който се мине от вече бившата северна скоростна тангента на новия участък, просто се усеща как колата залепва и се надяваме, че от тук нататък ще е така, особено текущия ремонт, който тече по автомагистрала Хемус от Ботевградско шосе до пътния възел с гара Яна. Аз направих грешката да мина оттам преди няколко месеца и трябва да ви кажа, че горко съжалих, защото дясната лента, тя беше буквално, може би на луната, повърхността е по-равна. Там не може да се кара с повече от 50, трябваше в лявата лента, която се движим в лявата лента, която беше в сравнително по-добро състояние. Но предвид, че този участък е бил правен от трейс, изобщо не се изненадвам, даже доколкото си спомням, той е пуснат в движение около 2011-2012 година. Това са 13 години, честно да ви кажа, много изкара, предвид начина, по който Trace Group работи в България. Това сме го коментирали в други видеа. Продължението на тази магистрала, по която се движим в Сърбия, от границата с България до, може би, до Ниш, не съм много сигурен, но до Пирот със сигурност. Това продължение е правено от Trace Group и трябва да ви кажа, че то не е мръднало. То мисля, че е пуснато в движение около 2015 година. За 10 години дори асфалта не се е накъдрил някъде, не е станал на вълнички. Сега, ето тук много интересно, 90 км в час за следващите, ако правилно видях, 400 метра. А пък тук сега ще влизаме в Драгоман. Много интересно какво диктува нуждата от 80 км ограничение на една готова вече от години отсечка от магистрала. Така, сега ето ни в Драгоман. Тук вече положението е много по, как да кажа, нормално в сравнение с това, което беше когато се използваше стария път. Задръстването беше нечовешко, въпреки че днешния ден няма кой знае колко пътуващи, както виждате, защото то за нас България е празничен, ама те българите няма да се връщат по тази магистрала, те ще се връщат отдолу през автомагистрала Струма и липсващите части от нея. И аз като един истински българин също малко отскочих в южната съседка Гърция и да ви кажа то как се изнесе и да ви кажа навръщане навръщане към София в противоположната посока имаше колона, която започва от Симитли и свършва на Кресна. И на моменти цялата колона беше спряла. Това беше в събота след обяд. И всичките тия хора най-вероятно днес ще се върнат. И може да си представите какво ще е там. Ще е нещо нечовешко, но както имаше един транспарант точно в Симитли, да благодарим на Тома Белев и на още една групичка в кавички зелени активисти, хубаво подплатени с червени пари. Сега тук някой се беше оплакал, че няма бензиностанции. Аз в Драгоман преброих 3 от другата страна посока Калотина, от посока София видях една,
Така че не се жалвайте, че няма бензиностанции. Какви коли карате, трябва да зареждате през 10 км. Колите вече са икономични. И ето ни сега на... това беше, мисля, че първия лот, който пуснаха в движение в далечната, вече не помня коя година. 16 км. Искам да видя знаците за максимално разрешената скорост, която мисля, че е 110 в този участък. В общи линии градацията върви от 80, 90, 110, после минаме на 120 и в общи линии ще приключим на 120, наколкото всъщност е и северната скоростна тангента, вече част от магистрала А6, която ние с вас се движим. Сега, честно да ви кажа, тук може да си карате с фошни колкото си искате, защото тол рамки почти няма, тъй че няма какво да ви притеснява средната скорост, но естествено внимавайте, не го правете, просто отбелязваме, че това е възможно. Много интересно загледах се във влаковата линия и бариерите бяха пуснати на един влаков прелез. Интересно ми е дали ще видим влак, макар че скоро линията ще се скрие от полезрението, така че може би не. Иначе има много видеа в моя канал за тази магистрала. Тя може би най-снимания от мен пътен участък в последните няколко години. И в всички тия видеа може да се проследи как се е развила магистралата във времето. В интерес на истината, като усещане и като гледка, положението е сравнително прилично, т.е. не се забелязва и не се усеща някаква много сериозна амортизация. Асфалта не се е накъдрил, за разлика от някои други скоро пуснати участъци по други магистрали, където вече се усещат вълничките. Тук колата е стъпила стабилно на асфалта и не ме люшка нагоре-надолу. Отдясно може би не се вижда на камерата, но аз поне виждам строителството или то по-скоро рехабилитация на влаковата линия за Сърбия, която предполагам, че най-вероятно ще се преправя да позволява движение с по-високи скорости. Въпреки че в този ред на мисли влаковата линия, която е за Бургас, се рехабилитира или апгрейдва, или каквато дума искате ползвайте, за да позволява движение с 100, дали беше 120, дали беше 140 км в час на влаковете, не съм много сигурен, но тази скорост е крайно недостатъчна 2025 година за влак. Това е просто, как да кажа, санитарния минимум. Като максимума, който трябва да се гони, е нещо от порядъка на над 200 км в час за влакове. Има редовни пътнически влакове в нормалните държави, които се движат с над 200 км в час. Естествено има такива, които се движат с над 300 км в час. Те са малко по-специфични. И има други влакове, които се движат с едни зашеметяващи скорости, ама тия влакове не присъстват на много места по света. Ето сега тук е една тол рамка, на която няма никакво оборудване. Що така? Толкова време стои тази тол рамка. Нямат камери ли, пари ли нямат? Много интересно. Ето бензиностанция, за който питаше. Даже тук сега не видях, ама на едно място видях, че бензина е 2,30. Мене в принцип бензина ме интересува, дизел не го гледам. И 2,30 е една много добра цена. В София си сипвам на 2,30. Така, сега тук сме отбивката за Сливница, ако не се лъжа.
Сега ще си призная без бой, че на идване реших да сляза по магистралата, да вляза към Сливница, да видя какво има, защото път никога не съм ходил до Сливница. И откровено казвам, нищо не видях и просто там на едно място направих обратен завой и продължих към Калотина. Обаче тук виждам, че насипа от дясната страна много сериозно е набъбнал и ако не се лъжа, някой беше писал в коментарите на едно от предните видеа за автомагистрала Европа, че тук се строи влаков терминал, който ще служи като влаков терминал. Това е добре, нека да строят хората, хубаво е да има строителство. Ето пред нас следващата тол рамка, на която тук виждам, че няма абсолютно нищо закачено. Нещо не я люба тази магистрал от БГ Трол. Не щат да я тролят. Що така? Толкова приятно за каране, пък да не искат да сложат по някой друга камера, за да пълнат бюджета с глоби от средната скорост. Сега е много интересно, а и тези от вас, които така четат новини и следят новини, знаят, че последните няколко седмици средната скорост е топ темата. Непрекъснато се говори колко хора били фанати в нарушения, колко с какво надвишение на скоростта карали и прочие неща. Много интересно, толкова хубаво са фанати, ама дали ще бъдат глобени? Дали и кога ще бъдат глобени? Като тия с българските номера, те имат някакъв адрес в България, знае се кой стои за този регистрационен номер, глобата ще пристигне. Какво правим с всичките с чуждестранни номера? Какво правим с турските гастарбайтери, талибани с немските номера, които летат, върчат? Какво правим с румънските камикадзета, които, както беше казал Виктор Николаев в сутрешния блок на Нова телевизия, дачията като мине Дунав мост се превръща в ракета. Не знам какво е това каране у румънците, но просто дивото да не знам какво. А па молдовците как карат, това направо не знам дали сте попадали на много молдовски шофьори, но това е една такава смесица между румънски и руски селянин и направо е взривоопасно. Направо мога да гръмни. Сега тук наближаваме новия участък, който пак ще минем, за да му се порадваме и да преценим дали 10 дена по-късно асфалтът е все така гладък, както беше в началото, както беше едно време. Ето виждате, той много ясно се откроява, поне аз го виждам на камерата, не знам дали се вижда, но новия участък се откроява по света на асфалта. Асфалтът е по-тъмен. И тук кръстовището, което свързва, всъщност то свързва 3 пътя. Магистралата, стария път и отбивки за селата на, както гледам, за някакви квартали на Храбърско или не мога точно да видя. И ето ни сега тук в продължение на 16 км скоростта ще е 120 км в час. Тук вече явно Държавната приемателна комисия си е приела обекта цялостно и разрешената максимална скорост е проектната скорост. Застрих да се повторя, ама асфалта пак залепнахме за него. Много е добро усещането. За това нещо криволичи. Може би пише съобщение в телефона. Да, пише съобщение в телефона. Как познах, бе, как познах?
това Булгарстрой. Виждате, времето е много хубаво, ясно, слънчево, 27 градуса на 22 септември 2025 година. Още веднъж честит ден на независимостта. Отбележете го добре, празнувайте го. Бъдете горди, че сте независими и не бъдете независими в смисъл нищо да не зависи от вас, а бъдете независими в смисъл вие да не зависите от никого. Така, това малко лирично. И ето сега наближаваме една тол рамка, която всъщност тук ние нямаме май. Да, от тази страна няма изход, т.е. рампата е от другата страна за Костинброд. Тук при първото видео вече го обсъждахме, че тази страна е спестено. Преценили са, че няма нужда да се ходи към Костинброд тук. Ние не се го направим. Фабриката на Кока-Кола, не знам дали се видя в кадър. И ето тези озадачаващи знаци: внимание, газопровод, високо налягане. Благодаря за пояснението какво значат те за локомотивните машинисти. Обаче за средностатистическия шофьор, честно да ви кажа, добавената стойност от този знак е почти нулева. Даже някои хора сигурно тази информация би ги напрегнала излишно. Няма почти никакво движение. Сега, аз не знам дали хората въобще са наясно, че могат да се движат по тази магистрала, или страх да не се окаже, че тук трябваше да избегна нещо, което е размазано на пътя. Или може би от страх, че тази магистрала може така изведнъж да свършва в нищото. Повечето хора си карат по стария път. Не знам, може би трябваше да мина оттам да видя каква е ситуацията, но няма смисъл да ви снимам, да ви пускам репортажи от стария път. Сега ние наближаваме изхода от магистралата за Костинброд, където аз смятам да сляза от магистралата, защото в общи линии съм посока Лонско шосе, а пък останалия участък вече така че сме го гледали. Ако не сте го гледали, може да видите предното видео от тази магистрала Европа. Ето сега тук прекосяваме влаковата линия, която, ако не се лъжа, се удвоява, т.е. тя е единична и се прави втори коловоз. И тук минаваме поредната тол рамка без никакви измервателни уреди. Може би някой ден ще сложат електронни табла. Да се надяваме, че ако ще сложат такива електронни табла, те ще са една идея по-смислени от електронните табла на автомагистрала Струма. Те са толкова аутдейтнати, че просто няма на къде. 2025 година изключително лошо направени, лошо изпълнение, ефтино. Бог знае естествено на какви пари са били платени, ама крайният вариант е пократителен. И сега ето заветния изход от магистралата. Слизаме към Волуяк. И всъщност, както коментирахме предния път, самото кръгово е вътре в населеното място, в квартал Волуяк. Ето тук много хубави, не знам как се казват тия белите и червените, бализи ли са, примерно.
И ето ни в Волуяк. Волуяк на кръговото. Вау, каква учебна кола. С това BMW. Учебно. Така. И излизаме в посока център София. Беше ни приятно, надявам се и на вас да ви е било приятно и ви пожелавам всичко най-добро и да бъдете здрави. До следващия път.